В днешното видео ще видите как отидах за трети кръг на Купа Дракон, гоних малко хонди, чупих си колата и се прибрах на 3 цилиндъра. Yesterday. Тук сме вече, всичко е готово, чакаме в момента да минем технотест. Спаднал съм налягането в гумите, сложил съм транспондера, така че в момента чакаме всички да се организираме, всички да минем през технотеста, ще направим един брифинг и веднага след това ще карам. Първа бърза обиколка за деня, бях загрял гумите с две подготвителни преди това. Тук много яко гръмна колата и малко се изплаших и вдигнах газта. Първо завиване с новите гуми, не бях очарован, тъй като се прибрах след охладителна обиколка, бях на 2.5, така че са били просто прекалено горещи и надути, за да има каквото и да е сцепление. От по-малкия размер се забелязва тук вече, че четвърта включваме по-рано и се налага да използваме пета. Тук спирам на 120 метра, защото с новите дискове не знаех какво да очаквам, защото преспирам колата и ето се налага да дам газ преди завоя, което ме избутва много отстрани. Тук доста се опитвам да наваксам, обаче нищо не става отново. И пак неточност тук на изхода, общо взето доста лош сектор още от самото рано спиране. Спирането тук, насочвам, спирам, забелязах, че доста по-бързо успях да спра колата, така че може по-късно. Тук си чакам изхода. Горе-долу, окей. Тук шикана, доста добре и плавничко, сравнително с много солиден изход, недозвиване точно до ръба. Тук се изненадах отново пак от спирането и както виждате успях много лесно да си хвана късата линия и да направя изход, но общо взето обиколката е доста зле. 1.39.6, понеже сумати грешки направих. Следващата обиколка решавам, че пак ще е бърза. Минавам през шикана, първи завой. Опитвам се максимума, но общо взето не дозавиват гумите, не съм много очарован, но както казах, това е заради налягането. Тук виждам, че един Civic ни изпреварва, той беше двойка, сега ще видите наистина колата е доста по-бърза, спира по-рано и пак не можем да го стигнем. Тук има кола пред мен, ще я настигам и влизам малко по-бързичко. Отново в този завой се опитвам да го настигна, но както виждате в момента, в който Civic да даде газ, просто бяга от мен. И тук на изхода много оптимистично решавам, че ще го хващам и излизам от пистата, след което удрям колата много жестоко и наистина си разказах играта на колата след този удар. Просто реших, че няма смисъл да продължавам, по-добре да пусна чиста писта и да опитам отново. Но малко преди да започна обиколката забелязвам, че колата звучи по различен начин вече. Но въпреки това решавам да продължа и да започна бърза обиколка и още с самото ускорение забелязвам, че колата не е това, което беше. В смисъл, колата звучи по различен начин и не върви. Обратно в гаража сме, както виждате, просто нямаше смисъл да продължавам на пистата, стегнах си багажа и се прибрах. Сега ще се захвана да диагностицирам колата и да разбера точно откъде идва проблема, като съм почти сигурен, че тя просто работи на 3 цилиндъра, но си нямам на идея защо и как се е случило това нещо. Така че предстои да разберем дали съм прав и дали колата ще живее. Запалих колата, за да я чуете, просто наистина не работи правилно. Виждате, целият двигател се тресе супер много и звучи малко като Subaru. Смятам, че работи на 3 цилиндъра, затова сега
Така и евентуално кой от цилиндрите е. Не е първи. Не е втори. Май е трети. Абсолютно нищо не се промени, когато извадих кабела. Сега четвърти. Ето чувате как се променя. На трети нямаше никаква промяна. Да. Трети цилиндър. Установихме, че е трети цилиндър, затова сега ще поразглобя малко и искам да тествам, да видя дали на трети цилиндър свеща дава искра. Ето я свеща, понеже нямам кой да ми помага, съм е докоснал тук до метала и сега ще запаля колата за малко и после на видеото ще проверя дали тук имаме искра. Както видяхте, имаме искра на трети цилиндър, което означава, че проблема нито е от свеща, нито от кабелите, нито от делкото или някакви тоци. Така че продължаваме назад по веригата. По ред на елиминация следва да се тестват инжекторите и да видим те пък дали подават на свой ред бензин към този цилиндър, че е да бъде запален от искрата. За да стигнем до инжекторите, ще трябва да разглобим тази кутия, защото иначе трябва да свалим абсолютно целия колектор. Така че разглавяме тази кутия и самата релса седи точно под нея. Тази кутия се държи на няколко болта, ето тези трите, които ги виждате. И тук има отзад два едни, които са много трудно достъпни и общо взето е малко болка да ги махнеш, но се махат. Един, втори, трети, четвърти и пети. И сега цялото нещо просто се дига нагоре, но преди да го дигна ще му изключа всички букси. Така, тук има един сензор, тук са стъпковия мотор и сензора за въздух. Така, и остава един вакуум. Ето го е вакуума. Така, и това цялото нещо сега го оставяме на една страна. Така, ето я релсата, която ни дава бензин. Тук ми прави впечатление, че тази част тук е малко поизядена. Явно се е търкала в кабела за газта и се е поизяла, което не е окей. Тук, но реално на първи цилиндър нямаме проблем. Това ще трябва да го увием с изолир бант, малко да го позащитим, за да нямаме проблеми. Нас ни интересува ето тази дюза тук на трети цилиндър. В момента това, което се сещам като тест, е да изкарам кабелът от самата дюза и да й подам ток от акумулатора плюс и минус и да видя дали тя ще кликне, дали ще щракне. Ако щрака, значи може би работи някакси работи. Ако не щракне, значи самата дюза е заминала и проблемът ни е в дюзата. Така че направо махам това и ще видя да намеря два кабела за акумулатора. Тук щипките са малко по-странни, трябва с една отверчица да се бръкне и да се издърпа назад. И ето го цялото нещо, ето я самата щипка, я виждате, ето тук това и е контрата. И тя седи така и просто с една отверка трябва да се издърпат нагоре. Така, не обръщайте, моля, внимание на кабелите. По пътя на логиката не знам къде е плюса, къде е минуса, но ще предположа, че плюсът е от дясната страна. И да видим какво ще стане. Нищо. Нищо не се случва. Абсолютно нищо. На тази дюза нищо не се случи. Сега ще направим един контрол на тази до нея и да видим. Чувате как пръска бензин самата дюза, а тук по същия начин не се случва абсолютно нищо. Добре, много добър напредък. Знаем, че тази дюза е заминала и ще трябва да я сменим. Така, след като установихме, че дюзата не работи,
ще трябва да изкараме всичките и цялата релса ще трябва да излезне. Така, ето ги кабеляците. Сега, докато сме тук, ще взема малко изолир бант и тук това нещо да го поизолирам, защото виждате как е издъвкано и това определено не е окей. Така, ето, хубаво го мотах, така че да изолираме кабелите и да предотвратим те да се скъсат от вибрация или нещо друго. Сега ще направя и същото от тази страна, тъй като и тук има нужда. Кабелите на страна, сега трябва да извадим релсата, като тя се държи на 2 болта. Така, тук и един ето тук. Така, махнали сме ги и сега цялата релса трябва да се вдигне нагоре. Оп. Готови сме, ето ги. И инжекторите. Ето ги дюзите. Подлагам си една тениска, ето тук на отворите, където са дюзите, за да не вземе да падне нещо вътре и след това евентуално да се засмуче в колектора. Слагам и още една тениска, ето тук отгоре върху самия колектор, нищо да не влиза при него. С силата на обработката вече имаме дюзата, която трябва да сменим. Трябва да изкараме тази от тук и да сложим тази, доста простичко. Ето как се вадат и дюзите, трябва да махнем ето тази част, която всъщност и държи контра, да не шава много напред-назад. Като тя, мисля, че ще може да я изкарам и на ръка, ето така, назад. Да, доста лесно излиза. И сега просто трябва да издърпам самата дюза. Оп. Така, ето има си бензин. Хайде сега слагаме и новата дюза. Просто трябва да си влезне. Ето така. И си връщаме ето тази част тук да си я законтри. Оп. Готово. Готово, сменихме дюзата, сега трябва да сглобим колата. Сега връщаме всичко по обратния ред, карваме дюзите, слагаме двата болта, които държат самата релса. Така, проверка, всичко си е на мястото, релсата, абсолютно всичко окей. Така, сега ред е да сглобим и колектора. Оп. Той се застава както си трябва. Така, на финалната права сме. Сега трябва да си свържем всичко, което разкачихме. Хоп. Ами, всичко съм закачил, свещи, мещи, работи. Сега следва да запалим колата и да видим какво ще стане, дали ще работи нормално и дали сме решили проблема. Готово, колата пали, работи нормално вече. Изключително съм щастлив, че успяхме да намерим проблема и то доста лесно с една бърза диагностика. Открихме, че всъщност дюзата си е заминала в грешния момент. Кога точно е издала багажа тази дюза, не знам дали е било след удара, дали след това. Но в крайна сметка имахме един доста лош ден. Отново отидахме да караме на Купа Дракон и отново бяхме последвани от лошия късмет и не можахме да направим нищо. Като за утеха, въпреки че времето ни беше доста далече от това, което по принцип даваме, успяхме отново да спечелим евента само с една бърза обиколка. За съжаление, това беше последния евент на Купа Дракон за тази година и за този сезон. До края на годината, докато все още имаме хубаво време, ще се опитам да ходя и да карам на свободните дни и да видим доколко ще можем да бутнем още времето и дали изобщо е възможно. Защото вече ми се струва, че наистина наближихме капацитета на колата и на моите умения. Радвам се, че успяхме да решим проблема и че колата е наред и ще можем да караме на някои от свободните дни, за да си подобрим времето. Толкова за днес. Ако сте стигнали до тук, ще ви помоля да
да харесате видеото, да коментирате и да се абонирате за канала. Също така може да го споделите с приятели, на които смятате, че ще им бъде интересно. И знаете си, чуваме се, виждаме се и ай, чао!